Наградата за почитта Джон Бивиер Глава 7 Показване на почет към гражданските лидери Защото владетелите не причиняват страх на добротвореца, а на злотвореца. Искаш ли да не се боиш от властта, Върши добро и ще бъдеш похвален от нея, понеже владетелят е Божи служител за твое добро. Но ако вършиш зло, да се боиш, защото той не носи на празно меча, понеже е Божи служител и въздава заслуженото с гняв на този, който върши зло. Затова е необходимо да се покорявате не само поради страха от гнева, но и заради съвестта, понеже по тази причина и данък плащате, защото владетелите са Божии служители, които постоянно се занимават с тази длъжност. Отдавайте на всички дължимото. На когото се дължи данък данъка, на когото мито митото, на когото страх страха, на когото почет почетта. Римляни 13:13 до 17 обърнете внимание, че в горния стих гражданските лидери са наречени Божии служители, на които трябва да отдаваме дължимата почет и уважение. Също така забележете, че Павел подчертава как такова трябва да е отношението ни към всички тях, а не само към някои. Това усещане ме изпълва всеки път, когато видя полицай, пожарникар, общински съветник, кмет, штатски законодател, губернатор, съдия, конгресмен, сенатор или някой друг правителствен служител – в мен се надига чувство на уважение и почет, когато посещавам градски, държавни или федерални офиси. Разбрал съм, че това се дължи на страха от Господа в сърцето ми. Неодавна бързах за една важна среща на екипа. Учебната година бе започнала през същата седмица, като предходните два месеца и половина, по време на лятната вакансия, можех да шофирам с 55 км в час в нашия квартал. Но когато учениците са на училище, ограничението за скоростта пада до 35 км в час в определени часове. Бързайки да успея за срещата, не съм забелязал примигващата светлина, предупреждаваща шофьорите, че навлизат в зона с ограничена скорост и продължих напред с 50 км в час. Видях как скритият в храстите полицай включва сирената на мотоциклета си, при което незабавно отбих в страни. Той беше сериозен и строг, Подобно на повечето полицай, когато поиска шофьорската ми книжка и документите за застраховка. Аз се отнесох уважително и го уверих, че напълно осъзнавам защо ме е спрял и че съжалявам. Разменихме си още няколко реплики относно моето нарушение. След което той сподели как повечето хора се оплакват, търсят си оправдания и негодуват, че ги е спрял. Моят отговор беше, господине, виновен съм. Той каза, че глобата за превишена скорост в училищна зона е 220 долара. Но за моя изненада само ми върна шофьорската книжка и документите за застраховка, пожела ми приятен ден и се запъти обратно към мотоциклета си. Бях шокиран. Извиках след него. Няма ли да ми издадете фиш? Той само се усмихна и ми помаха. Аз си продължих по пътя с усещането, че към мен е проявена невероятна милост. Малко е да се каже, че бях благодарен. Нещата не винаги са се нареждали по този начин. През годините са ми връчвали няколко фиша, въпреки че съм се отнасял към служителите със същото уважение. Спомням си как веднъж карах към летището с един нов служител. Не обърнах внимание на скоростта и ме спряха отново в моя квартал. Асистентът ми, мислейки си, че ще ме впечатли, изстреля някакъв груп епитет, съчетан с унизителен коментар към полицая, преди той да е стигнал до колата ни. Беше се ядосал на полицая, понеже бях превишил лимита за скорост само с няколко километра в час. Друг служител на негово място можеше и да си затвори очите. Аз се отнесох любезно и уважително към този полицай, но той далеч не беше толкова мил и снисходителен като другия. Отнесе се с мен доста строго и ми издаде фиш с пълния размер на глобата. Нарочно изчаках и едва след като ми връчи фиша, казах: Господине, съжалявам за случилото се, знам, че съм виновен, благодаря ви, че си гледате работата и служите на нашата общност. Поведението на полицая напълно се промени, а тонът на гласа му омекна. Това стана след като той усети уважението ми към неговата позиция на власт. Започна да се държи така, сякаш му се искаше да анулира Фиша, но и двамата знаехме, че това е невъзможно. Исках да благословя този човек, когато виждах като служител на Бога, според римляни. Разделихме се с приятелски разговор. Щом полицаят си тръгна, аз се обърнах към моя служител и заявих: Ако си мислеше, че ще ме спечелиш, като нарога полицая, не си познал, след което продължих да го инструктирам. Той скоро разбра, че начинът, по който е възпитан, не насърчава подобно уважение към полицаите и че неговото отношение, което бе считал за нормално, беше в пълно противоречие с онова, което Божието Слово ни учи относно гражданските власти. След случилото се, той възприе принципа на оказване на почет към властите. Наградата за почитане на гражданската власт – Бих искал да споделя с вас едно свидетелство, което изтъква каква е наградата за почитане на гражданските власти. Започнах да пътувам към края на 80-те години. В началото на този период няколко пъти говорих в една църква в Средния Изток. Тя наброяваше около 150 члена и не нарастваше. Продължавах да ходя година след година, но бройката не помръдваше. Най-накрая, престанах да ги посещавам. След няколко години получих покана за годишната им конференция. Нещо, което не бяха провеждали преди. Забелязах, че ще са поканени няколко известни говорители, а също така ни информираха, че ще присъстват над 800 души. Бях меко казано изненадан. Обхванаме любопитство. След като се помолих, казах на асистента си да приеме поканата. Отново предприех пътуване до този град и действително, когато се насочих към паркинга на новата им сграда, веднага забелязах, че е пълно с кули. Щом влязох в залата, останах изумен от факта, че вътре имаше между 800 и 900 души. Божието присъствие на това място бе по-силно от всякога и имахме невероятна служба. Никога преди не бях усещал Божието присъствие толкова силно на това място и богослужението беше страхотно. След службата, когато останах на с пастира, го попитах: Какво се случи? Години наред нямаше нови хора. Как така църквата нарасна толкова бързо, минали са само три години от предишното ми идване? Той без колебание посочи кой е бил повратният момент. Каза ми, Джон, толкова ми омръзна да слушам оплакванията на хората относно плащането на данъци и недостатъците на нашите граждански лидери, че трябваше да направя нещо по въпроса застанах в молитва пред Бога и той ми даде идея. Пастирът отишъл при градските управници и ги попитал каква е най-голямата им нужда. Те споделили, че пожарната се нуждае от специални маски, които да помагат на пожарникарите да виждат в задимени пространства. Повечето смъртни случаи при пожари се дължат на вдишването на дим, а не на изгаряне. Често проблемът е, че пожарникарите не са в състояние да видят някого, който е само на метри пред тях. Тези специални маски им помагат да виждат лесно жертвите пред себе си и бързо да осъществяват спасителната операция. Това била най-голямата нужда на града, но не била включена в бюджета им. Само една маска струвала 25 000 долара. Пастирът застанал пред Амвона следващата неделя сутрин и проповядвал по 13-та глава от римляни. С любов порицал хората от църквата, че се оплакват от градските управници казал на хората си, че управниците са Божии слуги и че вярващите няма как да бъдат благословени, ако се опитват да укриват данъци и проявяват непочтителност към гражданските лидери. След като положил стабилна библейска основа, той обявил нуждата на града от пожарникарска маска и че ще има специално дарение в полза на града за закупуването на такава маска казал на събранието, че това е добър начин да почетат онези, които Бог е определил да им служат относно гражданските дела. Църквата приела изобличението, като се покаяла за отношението си и дала дарение в размер на 25 000. Пастирът се свързал с кмета и го попитал дали е възможно да събере градските управници същата седмица, за да може църквата да им предаде парите за закупуването на маската. Когато отишли в кметството, пастирът и неговите лидери се изненада установили, колко много управници и служители са се събрали, за да станат свидетели на този изключителен жест на проява на почет. Преди да връчи чека, пастирът прочел няколко стиха от Римляни 13 глава и споделил, че неговите църковни членове много ценят градските управници и служители и че ги считат за Божии служители. Благодарил им за всичките им усилия да защитават и да служат на хората от общността. Тези хора били трогнати от проявената към тях почет и щедрост от страна на църквата. Често изразяваме почета си чрез финансови дарения. Не забравяйте, че да почитаме означава да ценим. Ние влагаме финанси в онова, което ценим. Пастирът продължи да ми споделя. След няколко месеца беше посвещението на новата ни сграда. Присъстваха десетки градски служители и управници. Много от тях бяха спасени и взеха решение да посещават нашата църква. Ето каква е причината общността да се отвори към нас. Да не забравяме какво каза Исус. Който приема, почита, пророк в име на пророк, награда на пророк ще получи. Той говори конкретно за църковната власт, но както вече споменахме, духовните закони за властта често се отнасят за всички области на властта. Затова бихме могли също така да кажем, който приема гражданска власт в името на гражданска власт, награда на гражданска власт ще получи. Каква е тяхната награда? Отговорът е ключът към общността. Те са естествените вратари на нашите градове, държави и нации, дадено им е от Бога. Колко общности и нации биха се отворили за Евангелието, ако всички църкви се обединят, показвайки почет на правителствените водачи, вместо да ги критикуват и се опитват да се измъкнат от плащането на данъци? Преобразяване. Имам един добър приятел на име Дани. Преди време той беше пастир на голяма църква в Аделаида, Австралия, която бе поверена на грижите на друг феноменален лидер, а самият той пътува и изгражда млади лидери. Когато за първи път послужих на негова конференция, Дани сподели с мен една забележителна история. Изправил се пред църквата си и споделил със събранието своето желание да почете хората от града, чиято работа е да служат на гражданите и да ги защитават. След сериозен размисъл и молитва, усетил, че най-голямата нужда е свързана с държавната гимназиална система. Затова намерил най-порутената гимназия в града. Сградата и дворът били в ужасно състояние. Разговарял с лидерите и ги попитал дали църквата би се организирала някоя неделя за едно голямо преобразяване. Той се изправил пред църквата и споделил видението си да почете града. Помолил всички дърводелци за наячи да съдействат с талантите си в рамките на уречения ден, а останалите членове на църквата били поканени да се включат с труда си. Църковните лидери организирали мащабното начинание в рамките на няколко седмици. Закупили материалите и осигурили нужното оборудване, за да стегнат училището като ново. После Дани ми показа видео от големия ден. Гледах как дърводелците свалят стари облицовки и други сгнили и очукани части, как работниците изнасят старите шкафчета и ги заменят с нови, как десетки мъже и жени шкурят, подлепват и боядисват. Гледах как поставят нови тебеширени дъски. Инсталират ново оборудване, разкопават градинките, изсипват нова пръст и засаждат дравчета, храсти и цветя. Бе направено подробно видео, отразяващо състоянието на училището преди извършването на работата и друго в деня непосредствено след реновирането. Резултатът бе изумителен. Всичко изглеждаше чисто ново. Църквата била много доволна, че е успяла да послужи на града. Едно е сигурно. Сърцето ти винаги се изпълва с радост, когато почетеш онези, които не са го очаквали. Усети ли как наградата им е удовлетворението, че са успели да помогнат на града в името на Исус Христос? Но имало и друга, по-голяма награда. Тогавашният министр-председател на Австралия Джон Хауърд чул как тази църква е благословила града и заявил, че ще я посети, за да благодари на хората лично. Гледах видеозаписа от посещението на лидера на нацията в църквата, при което той изразяваше най-искрената си благодарност. В резултат на всичко това, конкретната църква е една от най-уважаваните общности в града. Репутацията и влиянието й са нараснали неимоверно много сред местните хора и в цялата нация. Но това не е всичко. Когато пастир Дани започнал да споделя историята за реновирането, се задействал ефектът на примера. Вследствие на което много други църкви създали свои собствени проекти. Към момента са реновирани над 200 училища в Австралия, Англия, Швеция, Сингапур и Малайзия. Църквата на пастир Дани също продължава да съдейства на общността, като реновира местния женски затвор. При осъществяването на проекта, църквата развила работни отношения с отдела за изправителни служби, благодарение на което на затворничките се отпуснали дневни посещения за ходене на църква. Сега много жени са спасени и имат служби в затвора. Добра репутация. Може да се чудите защо е толкова важно да имате добра репутация в града. Причината е проста. Преди всичко, това е библейско. Апостол Павел заявява, че църковните лидери трябва да имат добра репутация и да се ползват с добри отзиви от страна на външните, тези извън църквата, за да не се забъркат в злословие, да си навлекат укор и да попаднат в капана на Сатана. Първо Тимотей 3.7 ние навличаме укор на Евангелието, ако не се ползваме с добра репутация сред онези, които са извън църквата. Това от своя страна възпрепятства разпространението на Евангелието и ни вкарва в капана на дявола. Ето какво е писал един невярващ в Рим за християните от църквата през първи век. Прекарват дните си на земята, но са граждани на небето. Подчиняват се на писаните закони, но в същото време превъзхождат законите чрез своя живот. Писмо до Диогнети, част 5. Книгата Деяния съдържа следното твърдение за църквата в Иерусалим. Хората извън църквата ги уважаваха много, хваляха ги и имаха високо мнение за тях. Деяния 5:13. Защо гражданите ги уважаваха много? Заради по-възвишения им начин на живот. Един от аспектите на светостта е способността да се издигнеш до ниво на мислене и живот, съответстващо на царството. Някой може да попита, но Джон. Трябва ли да правим компромис с Евангелието в стремежа си да почетем и да достигнем гражданските власти? В никакъв случай. Йоанн Кръстител предупреди Ирод за неговото беззаконие, изразяващо се в това, че спи с жената на брат си. Всъщност, точно по тази причина Йоанн беше обезглавен. Познавам един Божий служител, който се срещна с президента Клинтън по време на мандата му и го предупреди за надвисналия над живота му и над живота на нацията съд, ако той и останалите лидери продължават да узаконяват убиването на невинни деца – абортите. Служителят го направи по такъв начин, че президентът се отнесе съвсем сериозно към предупреждението, както се получи и при Ирод и Йоан. Ирод се боеше от Йоан като пророк. Мнозина се изправят пред управниците с отношение на превъзходство, критичност и осъдителност, лишено от всякаква почет. Седрах Мисах и Авденаго се обърнаха почтително към царя, при все, че изобличиха идолопоклонството му. Контраст Съпругата ми имаше сън, който никога няма да забравя. По време на мандата на президента Клинтън, една нощ, тя ме събуди разтреперана. Каза ми, Джон, имах сън, който трябва да ти разкажа. Бог често говори, нали, за чрез сънища. Тя продължи. Ти и аз бяхме в една огромна зала и слушахме някакъв Божи служител. Не знам кой беше служителят, но беше известна личност сред християните. Говореше лоши неща за президента Клинтън. Не преставаше да си пехули срещу него. Бълшинството от присъстващите ентусиазирано му пригласяха с шумно Амин. Двамата степ се чувствахме доста неловко. Тя продължи. После в сумрака видях някакъв човек да се изправя и да излиза от задната врата на голямата зала. Почувствах, че трябва да го последвам. Когато стигнах в оето на сградата, той се обърна и ме погледна. Беше президентът Клинтън. Изглеждаше много наскърбен и тъжен, съкрушен. После припадна. Лиза добави, Джон, в съня си знаех, че той е дошъл в църквата за подкрепа и помощ, но църквата се отнесе с него презрително и не му показа истинска любов и съчувствие. Бог ми показваше, че ние го караме да закорави сърцето си и да се отвърне от онова, което е нужно както лично за него, така и за нацията. Нека да сравним този сън с съня на един мой приятел, който бе пастир на голяма църква в Западна Америка. Той също така ръководеше Националния молитвен център в столицата на страната. Занимаваше се с това години наред, понеже Бог беше вложил в сърцето му желание да служи на Сената, на Камерата на представителите, както и на други лидери в Вашингтон. Докато беше пастир, той пътуваше до столицата Вашингтон през около 22 седмици в годината, без това да попречи на многохилядната му църква да процъфтява и да нараства. Споделял е с мен. Джон Срещам се с тези лидери с една единствена цел – да им благодаря, че служат на страната ни и да ги попитам дали искат да се моля за тях. Казвал ми е, че много пъти се е налагало да инструктира пастирите и църковните представители как трябва да се отнасят към членове на правителството преди да се срещнат с тях често се е сблъсквал с отношение към лидерите. Хората считат себе си за либерални, но това ги заслепява за факта, че Бог казва да почитаме тези лидери и да се молим за тях. По думите му, представителите на църквата често остават изненадани от милото и отзивчиво отношение на държавните служители. То е следствие от факта, че християните са им показали почет, вместо да искат нещо от тях или да им дават съвети. Бих искал да споделя с вас две свидетелства, които съм чул от този пастир. Докато ги четете, моля, вземете под внимание факта, че двамата лидери, за които става въпрос, са считани за доста либерални. Бях се срещал с този конгресмен два пъти преди това. Бяхме с група млади хора от една църква, които бяха музиканти. Конгресменът ни покани в офиса си, за да се срещнем с него и още няколко души от екипа му. Започнахме разговора с нашето стандартно представяне. То включваше отправене на благодарност към него, че служи толкова вярно на хората от своя щат и на нашата нация. После той ни каза някои неща и ни зададе няколко въпроса, след което аз го попитах дали би имал нещо против да попеем и да се помолим за него. Той прие с охота. Когато започнахме да пеем, можеше да се усети как помазанието в стаята нараства и скоро в очите на присъстващите се появиха сълзи. След като изпълнихме една патриотична и една евангелска песен, завършихме с молитва. Беше толкова въздействащо, че след края на молитвата никой не можеше да каже нищо, включително и конгресмена. Най-накрая той се обърна към мен и се опита на своя език да опише какво е почувствал и как е бил докоснат, но не успя. В крайна сметка каза: Пасторе, у дома имам две малки деца. Май ще е добре да ги водя на църква, нали? След тези думи той изрази благодарността си за нашето посещение. Същият пастир сподели с мен още една история за някакъв конгресмен. Когато най-напред се запознах с този конгресмен, бяхме въведени в офиса му заедно с група от около 15 ходата и от една църква и с техния пастир. От езика на тялото му можех да заключа, че не е сигурен какво искаме, тъй като бяхме църковна група и представлявахме Националния молитвен център. Беше много благосклонен и ни попита какво би могъл да направи за нас. Отговорих му, че не сме там, за да искаме нещо от него, а че просто желаем да му благодарим за неговата служба към страната ни, а после да се помолим за него, преди да си тръгнем. Той с облегчение се отпусна на стола си и каза: Това е подарък за мен после започна да ни обяснява на какво е подложен всеки ден, когато хората не представят да ходят в офиса му и да искат пари. Каза, че си представя как на стената има дигитален четец, отчитащ сумите, които искат от него ден след ден. После се обърна към нас и каза, но вие сте дошли тук днес, за да ми дадете нещо. Това никога не се е случвало преди. След като се помолихме за него, той ни попита, ще може ли да се помолите и за членовете на моя екип? хората му дойдоха и ние се помолихме и за тях. Когато приключихме, той погледна към часовника си и каза, току-що се отложи една моя среща. Бихте ли искали да ви разведа из Капитолия? Това не е задължение на конгресмените. По принцип се прави от стажантите или от служителите с по-ниш ранг. Той ни заведе в Капитолия, където ни развежда около половин час. В края на срещата двамата с конгресмена си разменихме визитки и се разделихме. След около две седмици ми се обади пастирът на оная църква, който звучеше притеснен, но в същото време приятно развълнуван. Каза ми, че току-що му се обадил конгресменът, с когото се бяхме срещнали, и го попитал дали може да посети църквата му същия уикенд. Обсъдихме някои детайли по подготовката. Действително, конгресменът отишъл на служба, съпровождан от съпругата си и от началника на своя екип. След хвалението пастирът ги представил и той и съпругата му споделили някои неща. След това църквата се помолила за тях, което доста ги докоснало. Всичко това се случило благодарение на почита, която показали към конгресмена и на молитвата им за него при визитата в офиса му. Моят приятел пастир има десетки подобни свидетелства. Може би сега се питате, трябва ли да казваме истината на нашите лидери? Да, подобно на Йоанн Кръстител, на служителя, който предупреди Бил Клинтон и на много други, които са постъпвали и ще постъпват по подобен начин. Но ако нашите лидери не съзрат в църквата любовта и състраданието на Исус Христос или отношението на почет към тяхната позиция на власт, те няма да чуят нашите думи. Необходимо е да говорим истината, но изпълнени с любов и със страх от Господа. Понякога Бог ще изпраща своя слуга, слуги, придаден граждански лидер с тежко слово, както старозаветните пророци отиваха при царете. Но каква е ползата, ако по домовете си, в малките групи и по време на църковните служби критикуваме нашите лидери и подкрепяме онези, които го правят? Това си е чисто злословие. Трябва да сме готови да кажем същите неща в лицето на лидерите, но с сърца, изпълнени с любов и почет. В противен случай, това ще действа като отрова за духа ни и ще се изяви в присъствието на лидерите ни. Почитайте царя. Чуйте думите на апостол Петър. Ето какво казва той. От Бога се бойте, царя почитайте. Първо Петрово, 2.17. Един вид ни казва – как може да казвате, че се боите от Бога, когато не виждате, когато не можете да почитате лидера, върху когато почива Неговата власт и когато виждате? Ако се боим от Бога, ние ще почитаме и лидерите, било, че са представители на градската или обществената власт, на семейството или църквата. Както споменахме в предишната глава, хората в Америка биха се обърнали към лидера с думите Ти трябва да заслужиш уважението ми. Но страхът от Господа казва, разпознавам властта, която Бог ти е поверил, за това ти вече имаш моето уважение. Направих проучване относно конкретния цар, когато Петър има предвид. Разбира се, словото не е обект на лично тълкуване. Неговите думи са насочени към всички вярващи от всички времена да почитат лидерите на своята нация. Но в случая с Петър става въпрос за Ирод Агрипа I, много корумпиран и себелюбив водач този човек идва на власт през 37 година след Христос, вече след Възкресението на Исус. Успява да го постигне чрез хитрост и тактически ходове. Проявява предвидливост и предприема нужните действия, които да доведат до собственото му издигане. Като ключова политическа маневра, той помага на Клавдий да се добере до престола след убийството на римския император Калигула. Клавдий възнаграждава хитрия му политически ход, като утвърждава Агрипа на управленската му позиция и му прибавя териториите на Юдея и Самария. Той става владетел на царство с размерите на това на дядо му Ирод Велики. По време на управлението си Ирод Агрипа I е принуден да вземе страна в борбата между юдаизма и християнската секта, без да се поколебае, той застава в позицията на върл противник на християните. В Новия Завет четем. Около това време цар Ирод сложи ръка на някой от църквата, за да им стори зло. Уби с меч Йоановия брат Яков и като видя, че това се понрави на юдеите, той освен това хвана и Петър. Деяния 12.1 1-3. Този владетел се отнасяше жестоко към вярващите заради политическите си интереси и желанието си да угоди на юдеите. Беше убил Яков един от тримата най-приближени апостоли на Исус и възнамеряваше да убие и Петър. Плановете на Агрипа да убие Петър бяха осуетени от молитвите и покорството на Църквата, стихове 5 до 19. Освобождаването му доста на сърчевярващите. Ето каква е наградата за тяхното покорство според Словото. А Божието Слово нарастваше и се разпространяваше. Стих 24. Постоянните молитви на светиите и покорството им в почет към властта изиграха по-важна роля за развоя на събитията. По-нататък четем, че Ирута Грипа I определи ден, в който седна на престола си, облечен в своите царски одежди и държа реч пред народа, а народът извика глас Божий, а не човешки. И понеже не въздаде слава на Бога, в същия миг един ангел от Господа го порази и беше изяден от червей и умря. Стихове 22 и 23. Дойде съд, но от меча на Господа, а не от Божиите хора. Бог е този, който извиква съд върху властите. Ние сме призовани да се молим за тези лидери и да ги почитаме. Ако има нужда от съд, трябва да отстъпим, за да може Бог да го извърши. Ние възпрепятстваме Неговото обещание за справедлив съд, чрез непокорството си да се молим и да почитаме нашите лидери, вследствие на което лишаваме нашата нация или общност от единственото нещо, от което се нуждаят божествена намеса. Пример от нашето съвремение. Същото се е случило и в нашето съвремение с нигерийската нация. Корумпираният лидер Сани Абача идва на власт през 1993 г. като анулира резултатите от общите избори и праща в затвора предполагаемия победител Мошут Абиола, след което екзекутира много от демократичните лидери и поставя началото на диктаторското си управление. Много невинни хора са избити под неговото ръководство и близо 3 милиарда долара са насочени към личните му сметки в Европа. Един мой близък приятел, пастир на име Марк, често пътува до Нигерия. Сприятелил се е с двама водещи нигерийски пастори – Адебой и епископ Дейвид Оедепо, които отговарят за мащабно християнско движение – Техните месечни молитвени събирания обикновено се посещават от около 1 милион вярващи. Два пъти в годината организират специални молитвени служби, една през юни и една през декември, като и на двете има над 2 милиона души. Моят приятел, подобно на други хора, които постоянно посещават тази нация, ми споделя как вярващите в Нигерия уважават и дълбоко почитат своите граждански власти. От друга страна, те усърдно се молят за лидерите си и за това в тяхната нация царува правдата. Пастир Марк ми разказа как по време на месечното молитвено събиране в началото на 1998 г. трети известен нигерийски пастир от севера, пастир Емануел Куре, видял облаците да се разделят и да се появяват два огромни ангела с гигантски мечове. Бог му показал, че дните на Абача са преброени. Всъщност, пророкувал, че това ще се случи до 3 месеца. Нямало да може да се избави, ако не се покае. До президента стигнал слух за казаното от пастир Куре, при което Абача изпратил умилостивителен дар. Огромна сума пари с надеждата да обърне пророчеството. Пастир Куре споделил с Марх, че Бог му е казал: Не ги докосвай, да не би неговата на Абача проказа да дойде върху теб. След което Пастир Куре изрекал слово, че този човек трябва да се покая и да се обърне към Господа. Бог отворил врата за пастира, който води молитвената служба Адебой, да разговаря с президента Абача. Той също го предупредил, че ако не се покае, ще бъде отстранен от поста си чрез смърт. По време на голямото молитвено събрание през юни 1998 година, три месеца след като Куре видял ангелите, пасти Бой казал на хората да се поздравят с новата година. Присъстващите били малко озадачени. Той им казал, че хомотът е разчупен и че по улиците ще има танцуване. В рамките на 24 часа след тази прокламация, президентът умира внезапно от сърдечен удар. Новината, за която прочетох в интернет, е отразена последния начин. Според BBC, Държавното радио цитира местни новини, отразяващи факта как нигерийците празнуват по улиците в цялата страна при новината за смъртта му. Хората на молитвената среща разбират, че Адебой има предвид игото на управлението на диктатора. Не след дълго, Нигерия е благословена с президент Християнин, който зачита двамата главни пастери като духовни лидери. Нацията преживява голямо съживление от Бога. В интерес на истината, евангелизаторът Рейнхард Бонке не е допуснат в страната при управлението на Абача. След смъртта на лидера, новият президент Олусегун Обасанчо кани Райнхард на церемонията по встъпването му в длъжност. Тогава президентът отново отваря вратите на нацията пред него. Първата евангелизация на Райнхард Бонке се провежда през октомври 1999 година. До октомври 2006 година 42 милиона души са предали живота си на Исус Христос като Господ и Спасител по време на Неговите евангелизации. Това се потвърждава от попълнените картони за вземане на лично решение, както и от информацията, която получих от един мой приятел, по това време изпълнителен директор на служението на Бонке. През 2000 година населението на Нигерия е 123 милиона 337 822 души, така че на практика 42 милиона покаяния са общо една трета от нацията без тази цифра да включва плодовете от труда на местните пастири, други евангелизатори и вярващи, които са служили в Нигерия след 1999 година. И интересно е да отбележим, че населението на Нигерия съставлява една четвърт от населението на целия африкански континент. Бих нарекал това изумителна жътва на души. Спомнете си стиха относно времето след смъртта на Ирод а Божието Слово нарастваше и се разпространяваше. Деяния 12.24. Защо Ирод бе умъртвен? Отново ще повторим, че за това допринесе страхът от Господа, в който ходеха светиите, което включва почита към лидерите, както и общата молитва на Църквата. Когато Божиите хора почитат онези, които са на власт, молят се за тях и ходят в покорство към Божието Слово, ще виждаме голямо изливане от Божия Дух върху нашите градове и нации. Какво чакаме?